Хасково, город в Южной Болгарии семью Терзиевых. Здесь знают, она открыла первый в регионе магазин органических продуктов свыше 10 лет назад. Их небольшой бизнес уже прошел через несколько кризисов. Сейчас перед ним новая задача – справиться с переходом с лева на евро. Чтобы помочь клиентам сориентироваться, Николай Терзиев вводит двойную маркировку ценников. Грядущие перемены его скорее страшат. Това, което ние реално виждаме, е всъщност цените непрекъснато се повишават и приравняването на България към евровалутата. Това не е най-големият ни проблем. Голям проблем е винаги онова, което повишава цените, защото нещата са много прости. Когато цените се повишават, а покупателната способност на населението не се увеличава, което е реалността в момента в страната ни, това, което се случва, хората пазаруват по-малко. Като пазаруват по-малко, вие продавате по-малко. По данным Евростата, за прошлый год Болгария признана страной с самым высоким в ЕС риском бедности, особенно среди молодых. Знаем много добре, че хаоса предстои началото на януари. Всички хора, които идват от януари месец, ние трябва да им връщаме в евро и трябва да смятаме цените в евроцентове. Ние непрекъснато ще трябва да обменяме левовете в евро, което означава, че трябва да ходим в банки. Едновременно трябва да работим, едновременно трябва да сменяме парите. Чисто физически просто нямам представа как ще се случи това упражнение. Но далеко не все клиенты Николая разделяют его пессимизм. Много се радвам, че България ще приеме еврото. Надявам се икономически това да помогне на държавата. Нямам притеснения. Инфлацията мисля, че не е свързана с еврото. Инфлацията е свързана с други неща. Надявам се, че всичко ще мине добре и няма да има изкуствени увеличения на някакви си цени. Планируют ли жители Хаскова начать менять сбережения на евро? Евровейци? Не, нямам такива много. Абсурд на този етап. Смятам да бъда оптимист за собствените си мисли, а именно да вярвам, че няма да се случи. Държим на българските пари. Добре. Абсолютно. Болгария заявила о желании вступить в еврозону сразу после присоединения к ЕС в 2007-м. Процесс занял почти 20 лет. Официально евро сменит болгарский лев со следующего января.